И още 100 стават 300. И още 100 стават 400. Иска хубава музика. Една минута. И още 500 евро от нашия сват град Шумен. Азербайджан, оркестра Да продължи музика. За вашето внимание, тук е на булката брати. Да, може. Момента да не ходим положението. Музиката и даряване на дума. Да, става хем музика, хем даряване може, да. Ади. Едно пара за оркестъра. Аме да приготви да улети. Няма да се чува какво говори. Стоп! 200! На булката, брати, да са живи и здрави. И Бащата и булката, брати. значи бащата и сина дават общо 1000 евро. Сега майката доди от... Не знам, до избор не живее къде живее. Музиката да продължава. Момент само, че има тук някакви ценни работи. Злата. Обици, пръстен, гердан и т.н. 20 или 20-30 грама злато. Специално за булката. Нека да са живи и здрави. От майката на булката. От Мима. Още има ли? Още един пръстен.
пръстен 5 грама има, нали? И още един пръстен. Аман, не угари бурда. Музиката, бе. И още един гердан, тук, който специално за булката пак. Ама ме булке, утре ще правим двилката. Не ги даваш. Ще види. И 50 евро пращат от Бедрито. От Бедрето, от Белгия. А от Франция. От Франция 50 евро. И 50 евро от Франция Севчан. Братовчеда, да са живи, здрави и прави горави. Все така да пращат на младожителите, да дават, да имат. И така, продължаваме музиката. Аз съм те, брат. Стоп! Дето дариха сега парите за Франция, един кичек!